Давай да товариме багажа. Малчо. 8:30 стана. Давай. Айде, че има да се прибира багажа още. Ела, уредбата. Айде, слизи. Слизи, Малчо. Айде, ела, слизи. Как ще чупи ножицата? Няма си да режеш маркуча ли? Да чупи ножицата. Не всички да ти работи са такива. Какво ти кажеш? Айде, иди. Кико, айде бе! Как ще го хванем сега? Слизи, бе, дивак. Малчо, хайде слизи. Кой не се занимава с глупости, моля ти се? Чуваш ли ме? Хайде! Едно изпълнение, което впечатли и нашия колега Томас Пространов, Хайде, бе, само човек, 2 минути се завърна от далечна 8:30 стана. Кога искате да си ходим? Канайте ли? Чакай, че не Малчо. На музикален конкурс беше и Мишо Белчев, но за това след малко, а ето тук... Полека ще излезеш, айде. Шер също беше на конкурс, на фестивал, от който се завърна с Гран-при, проведен на едно Да се чуда после как да ги катера. Знало ми да ти кажа от тия твоите глупости безкрайни. Рестонското езеро, Ресен. И разбира се, още веднъж поднасям поздравления, защото моноспектакъл, въплъщение, изнасяш на гърба си едно представление. Колко продължително? 1 час е представлението. Искам да кажа, че това е всъщност... И къде отиваш се на погреба, си кажеш? Голяма чест, че това е първата награда за модерен театър. Как ще го вземе Малчо, Майя? Модерен театър. Що си го познава? За слушателите, които все още не знаят, не са прочели. Той отива на покрива. Не са дошли да видят какво прекрасно място е. Това е най-новата театрална сцена в София и в България. Частно пространство, един мъж, мечтател, бившо военно аташе, реши да си вложи средствата и състоянието. Това е един грък, Димитрис Арванитис се казва. И така вложи една голяма сума пари, за да преобърне стария българо-съветска дружба в новия модерен театър. И в момента този театър е с най-новата техника, с най-добрата актьорска трупа. И после няма ли да слизаш? Имена като Иван Бърнев, Иван Радоев, Филип Аврамов, Асен Блатечки, Стефания Колева, Моя милост. Така се обединихме, Ивайло Христов, който е артистичен директор, се обединихме около една мечта да правиме наистина хубав театър за една публика, която заслужава да гледа хубави представления, да си променя живота след тях. От 2 години чакахме откриването на този театър. Година. Нищо по-хубаво е. Нищо по-хубаво е моето представление. Ето, че се случи на сцената. Ето, че се случи. Балансирано тънко конче. Играят се секс, наркотици и рок-н-рол на Асен Блатечки. Най-новата пиеса на Ясмина Реза с 8 награди, Тони, Божествата на касапите. Димитри Сарванитис, нашия собственик, е купил лицензите на най-награждаваните в момента текстове на Бродуей и навсякъде по света. Така че имаме много истории за разказване, които са качествени, интересни, трогателни, могат да трогват хората, смешни истории. Така че заповядайте, ако не на театър, най-малкото на чаша чилийско вино в нашия бар. Да, за малко да изпуснем на Ашер, защото всъщност беше на поредната репетиция в модерен театър. Не, аз в момента съм част от менеджерския екип на този театър и
Така, Полека, стизи. нашето желание и не мога да кажа амбиции, защото не обичам тази дума, но наистина това пространство се превърне в едно живо пространство, в което почти не се затварят вратите. То ще работи почти денонощно. Там ще се случват едни изложби на най-добрите ни големи художници, включая и на дебютанти, едни от най-интересните фотографии в момента, много концерти. Ей, браво, бе! И Ти си като катерица. Айде, още, не полека. само на български трупи, но и в момента Дръсе. това, което е най-доброто, което Дръсе, се да си прави в изтумбиш. Европа и в света. Имате ли вакансия? Полека. Ами няма Айде. да изляза с вакансия. Пускай се сега, стизи полека надолу. Частен театър, но ако Частен имаш не здрави бива ногти. така да се... Значи, на Почти нас се знае беше вече. даден страхотен подарък от този човек. Надявам се да знаем какво да правим с него. По принцип, такова нещо изобщо в българския културен Къде си, бе? живот за първи път Гупчо? се случва. Такова начинание и такова влагане на такива средства. И ми се ще да сме